И какво става хора? И какво става? И какво става хора? Аз съм Антин 456. И днес, както виждате, стигаем на Supreme Duel от Stickman. Но преди да почнем да бъдете, че ако искате още на тази игра, цъкнете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 лайка и се абонирайте с камбанката. Така, влизаме в игра. Аз съм Дарт Вейдър, този руски дядо. Искам да играем до безсмъртност. За кое беше? Коя карта? Още играем там на просто някакви си рандом игрички. Аз съм Дарт Вейдър. Ще бъда с... Ето го. Не, не е това. Ето го, ще бъде с това. Моя печа също ще си... Дядото ми със силно също ще бъде с това. Да, сега правим гледане. Между другото също така съм си купил нов компютър и вече имам Fortnite и всички готини игри. И възможно е днес отново да снимам на тази игра. Не съм сигурен. Може да снимам на Педо. Не съм сигурен. Ако някой знае играта Педо, да каже в коментарите. Падай долу. А не! Дарт Вейдър е с неговите си оръжия. И тук какъв Дарт Вейдър е с неговото си любимо оръжие. И няма някакъв си дядо да му го да спре. Ние сме на клатещ се кораб. Падай долу. Целта е някой да падни! Но аз няма да падна. Аз съм бог. Защо? Не се местя, лад. Умрях. 1-0. Така. О, тук сме до безсмъртие. Това ще е яко. Не ще да уча. Атака. Тук сме до безсмъртие, хора. Дарт Вейдър, ако умре от някакъв си дядо защото Дарт Вейдър, това е неговия лазен меч. Аз съм с този, който убих. Аз кой убих последно? На Оби-Уан. Аз съм с меча си на Оби-Уан. Ти си взел моя меч. Ти си го откраднал. Ева така. О, не, аз съм на по-малко кръв от него. Ох, майко. Дарт Вейдър. Не, аз спечелих. Успя да го бе. Пак ли сме на такова, бе? Как оцеляваш, лад? Айде, гъгъ, мюшки. Бахай се. Падай! Yes! Гъгъ! Джи. Сега искам да видя. Четири дана. Не успях. Ох, майко. Ох, майко. Само че ли не потъват? Аз откъде да знам? Оле, хора.
Тъгва ми надолу! Аз къде полетях? Значи сега сме на долу и трябва да се бием. Ти ще паднеш, що се знае. Ох. Не, загубих. Докоснах стената. Защо избираме само този мап? Много е дразниш този мап. Бай-бай. Защо винаги избираме един и същия мапа на мините? Айде! Мочек, можем. Падай долу и не се връщай в кристал, Ой, аз къде полетях, човек? Макла! Та ще нападе. Не се спечели. Не, най-накрая някакъв различен мап. Супер. Чакай! Кой ти е защил така да летиш? Искам да видя колко сме. 6 на 4. О, не. Как оцеля? Есть ГГ. Не, не. То какво е? Макла кремеска. Добре, това е супер изи. Аз съм Дарт Вейдър, ти мен ще побеждаш. Аз съм най-добрия стил меч. Правим следния игра и след това сменим може. На рандом. Това означава, че на всички лоши. Бате. ГГ. Викам бате, защо бе? Ай, чакайте, левкам. Един плеер ще играем с... Ето го сандум. Ще се сменя скина, защото вече му омазна. Ще се направя скина... Не, чакай. Аз ще го направя с него Спайдърмен. Така, рандом. Аз падах с това самото на лъжа или бе. Ти на къде летиш, бе? Добре, че той е мал дай, иначе аз ще да падна и да умра. Кой се прави с това лъже? Не го знам да се лъже, кой се прави. Не успях. Ох, мане, как ще да падна. Не, той има бута. Бутач. Айде, GG. Във въздуха печеля. Пишете дали искате още на тайга.
Ще преследвам до края на живота си. Айде, гъгъл, успя да го убия. Тук се не играем до безсмъртие, ама то не е така. И тук обаче играем до безсмъртие. Ай, стига си първо. Аз съм крал. Ти не можеш да ме победиш. Аз съм безсмъртен. Айде, стига се. Аз къде си свали, бе? Сега отрязах му главата, наша да се живее без проблем.